Това е входа на апартамента. Тук тясно имаме място за портманто. Тук е баня с туалетна, прилични размери. Тук влизаме в дневна. В тази страна ще е кухненски бокс. Южно изложение, гледка витуша и врата за балкона. От коридора, както казахме, тук влизаме в хола и дневната с кухненски бокс. Това е спалнята, като тук имаме едно като отделение за гардероб, граден гардероб, прилични размери на спалнята. Врата към терасата, която е покрита. Апартаментът е изцяло южен. Това е сградата, която е завършена вече. Изцяло южно изложение, гледка витуша.